Приятели, здравейте! В пореден епизод от задкулисите на онлайн бизнеса ви срещам с UAR. Един страхотен семейен бизнес, или както го наричат семейно предприятие, което продава лицензни и много готини стоки. Хайде сме вътре, Калоян ни очаква. Ехо, Калояне! Никола! Къде си, бе, човек? Добре дошъл! Добре заварил, Много как си? Добре. С какво се занимаваш? Нещо майсториш ли? Какво правиш? Работа! Опаковам пратки за Това е чужбина. някаква пратка, която опаковаш, така ли? Да. Имате ли си човека във фирмата, който опакова пратките? Не, но днеска, така за да мога да се разсея, опаковам аз. Аха, добре. Виж сега, знаеш добре, дошъл съм да правим задкулисите на UAR. Искам да ми разкажеш всичко за бизнеса, защото предполагам, че нашите зрители знаят. Ти си участвал в нашия подкаст, участваш в нашите конференции, те познават твоя бизнес и вероятно много пъти са се чудили, ама какво стои отзад, нали? Къде точно се помещава този бизнес, какви са каналите на работа, ще ме разведеш, нали? Ти ни познаваш добре, отдавна се познаваме, както каза, но все пак за твоите зрители, ние през последните години пораснахме достатъчно и станахме ексклузивни представители за доста европейски производители. Както виждаш тук, в нашия шоурум, най-популярните ни марки са Minecraft, Brawl Stars, Harry Potter, Super Mario. Това даже и аз съм го виждал, защото моите синове са фенове на Майнкрафт, като ме карат да играя с тях и това нещо, дето ме преследва. Ние ще ги покажем тия стоки, вероятно и в склада, и на други места, обаче ми е интересно сега ние къде се намираме всъщност? В магазин ли е това, което в момента помещаваме тук? Никола, това е нашия шоурум, офис и склад, откъдето ние шипваме стоката за нашите клиенти. Тук, в този шоурум, са добре дошли нашите B2B клиенти, които обикновено са или малки бутикови книжарнички, или големи известни вериги книжарници в България, като Сиела, като Спорт Депо, като Ебак, като Комсет и много други. От тук ние не приемаме крайни клиенти, защото не може да предоставяме такъв тип обслужване. Да. Голяма част от стоката се намира на палета в нашия склад, който е там. Ще те разведа след малко. А тук искаме да покажем бестселерите на нашите B2B клиенти. Тук опаковаме големите поръчки, които получаваме от тях. Тогава, след всички тези факти за мястото, където се намираме, дай да ми разкажеш в склада всъщност вашият Omnichannel модел как работи, защото вие сте Omnichannel. Интересно ми е, както ти каза, вашето малко семейно предприятие, което вече не е толкова малко, обаче ти държиш на тая стара история от преди вече 10 години малко. Вашето малко семейно предприятие, всъщност в колко канали и по колко начина продава. Защото вие наистина сте един Omnichannel играч и точно тук искам да се фокусираме, защото ще е интересно за нашите зрители. Ако искаш да се разхождаме, да се разхождаме и да ми разкажеш. Заповядай. Хубавия склада, подредени на такмен. Малко изглежда да нямате работа, защото много ви е по конец всичко, ама сигурно ще ме разубедиш, че не е така. Никола, това е нашия склад, откъдето ние изпращаме поръчки, които получаваме от нашия електронен магазин URBG към крайни клиенти. От тук експортваме поръчки към B2B клиенти, които ги подават през нашата B2B платформа и от тук изпращаме поръчки до Централна и Западна Европа чрез маркетплейсите, в които работим. Я чакай сега тук да се фокусираме върху маркетплейсите с няколко изречения. Колко са и на кои пазари? Емак България, Емак Румъния, Емак Унгария, Скруч Гърция, Алегро Полша, Алегро Германия, Kaufland Германия, Kaufland Полша, Амазон и eBay за Централна и Западна Европа. Браво. Достатъчно ли са? Достатъчно са. Добре. Сега няма да те питам как се запозна с тях и как стигна до връзка с тях, да не правим прекалено много реклама, но аз искам да те поздравя и това да влезе в нашия епизод, защото ти наистина си пример за човек, който постоянно натиска в посока бизнеса да се развива и да се разширява и именно благодарение на това всъщност вие достигнахте до страшно много нови пазари и нови канали, с които да развивате бизнеса. И този резултат, заредени догоре рафтове и постоянно обновяваща се стока е именно благодарение на тези твои усилия. Кажи ми... Защо? Защо е важно да има толкова много пазари? Защото, както ти споменах, ние продаваме лицензни детски стоки.
Това са раници за училище, несесери за училище, ученически принадлежности, дрехи, текстил, спално бельо, аксесуари, часовници и така нататък. И въобще всякакъв мърч. Ние внасяме стока, правена за европейския пазар. Тази стока понякога не се приема добре от пазара в България и ако нямаме други пазари европейски, на които ние да експортваме, има голяма вероятност да сме при подбора, при селекцията на артикулите, да сме допуснали грешка и тази стока да стои тук да залежава, да не може да намерим пазар. Тук в този склад има над 8000 SKU-та, които са складирани, които чакат да бъдат шипнати. А може да не дадеш пример за някакъв продукт, който примерно сте очаквали да се продаде в България, обаче не са се получили нещата и мигновено той започва да се реализира, да речем, в Гърция, в Румъния, в Унгария, да речем, или някъде другаде? Много са такива примери. Това е една раница за детска градина, която раница е много кют, страхотна е. Тя е правена за португалския пазар. Ние внесохме, очакваме, че бъде голям хит, обаче българските майки не харесват такива раници. За сметка на това пък възможността да продаваме в централна... Тя и ми ходи. Много. Централна и особено на коженото яки. Да. Възможността да продаваме в Централна и Западна Европа ни дава възможност да покриваме такива грешки при избора на стоката. Сега те силно казано са грешки, защото когато човек прави селекция на нови продукти, които се лаунчват излизат на европейския пазар, ние нямаме никаква гаранция българския пазар как ще ги приеме. Как ще ги приемем. Добре, да кажем другите канали кои са. Вие продавате ли в физически обекти? Така, ние продаваме със сигурност в физически обекти на наши партньори, които са много известни бизнеси. Аз обаче ще се върна още един път на малък семейен бизнес. Искам да те питам колко малък е този бизнес, защото разбрахме за броя продукти, но я ми кажи като брой и численост на състава, който покрива бизнеса, колко сте? Към момента заетите в нашото семейно предприятие са 10 човека. Тези хора ни помагат във всичко. Тук в склада, в листването на продукти в маркетплейсите, в опаковането на продуктите и изпращането към онлайн потребителите. Имаме колеги в склада и тези хора ни дават възможност да растем ежегодно с около 60-70%. Това е супер. Тук няма нищо. Вие сте от тия лошите. Знаеш ли, аз много често чета в медиите статии, виждам такива, които, тия лошите онлайн търговци, които непрекъснато техни кашони задръстват контейнерите, кофите за смет и викат, те са причината да има толкова много картонени отпадъци непрекъснато навсякъде. Така че вие сега това сте го подготвили да го хвърляте сигурно. Никола, ти си много краен. Не, тук ще те опровергая, не сме приготвили да го хвърляме. Ние тук събираме опаковки, с които сме получили стоката от нашите доставчици към нас. Това са чисти, нови и здрави кашони, на които даваме втори живот. Знаеш какво означава втори живот? Пестите да създавате допълнителна опаковка и да има преразход. Тези кашони, те имат един единствен път към контейнерите за боклук или към специализираните фирми, които ги изкупуват. Ние обаче им даваме втори живот, като слагаме в тях стоката от поръчки от нашите онлайн клиенти, брандираме ги по адекватен начин и по този начин превръщаме дефекта в ефект. Защото извиняваме се на клиентите със специален стикер, сме я разработили за тази цел, за това, че са получили стоката си и поръчките в опаковки, които не са брандирани изцяло с нашите корпоративни ценности, но пък ние комуникираме нашето желание да бъдем еко-френдли и за това, че даваме втори живот на тези опаковки. Да помогнем тогава и ние сега да направим призив към нашите зрители, да дадем адреса тук на шоурума и на склада, да изпращат кашони. Да, до 2 кубика, до 2-3 камиона максимум, нали? Не повече, нали? Защото то ще се задръстите в един момент. Супер. Да отидем към така наречения шоурум, както ти вече каза. Искаш ли да те заведа в най-голямата книжарница в София и на Балканите? Искам, разбира се, как? Наблизо е, няма да ни отнем никакво време. Добре, хайде да ходим. Никола, виж какво страхотно място,
Чудесно е, наистина. Аз съм бил тук, честно да се призная, защото аз съм клиент и на тази книжарница и съм идвал в този обект. Не съм стигал, може би, до този етаж, защото аз стигам до книгите. Аз ако бях дете, нямаше да мога да изляза тук, нямаше да може да ме изкарат. Дай да видим сега, вие как сте представени тук? Имате нещо като поп-ъп щандове, така ли го наричаме? Никола, Сиела са наш много сериозен клиент, B2B клиент и в тяхната мрежа те продават нашите продукти. Ние сме разположени навсякъде, на поп-ъп щандове, на рафтове, но ти може би се чудиш какви клиенти купуват нашите стоки. Ами, аз всъщност две неща се чудя. Първо, понеже ние влязохме и веднага буквално попадаме тук на много добра локация. Първото нещо се чудя ти как успя да се добереш до топ локацията тук. Значи, с много убеждения, предполагам. Отговора или аз съм много чаровен, или продуктите са изискали такова излагане. Да, и второто нещо, което се чуя наистина е какъв е типа клиенти, който в това огромно разнообразие, което Сиела имат, всъщност се спират конкретно на вашите неща и кои са, може би, топ продуктите, които се търсят при тях от вашите. Аз мога само да гадая какъв е профила на клиента, който купува нашите продукти. Затова по-добре да повикаме човек, който е вътре, който ви екипи в този обект. И ти предлагам да повикаме на помощ управителката Ади Костадинова. Здравейте, добре дошли в най-голямата книжарница Сиела. Добре заварили. Много ми е драго. Поздравления от мен, страхотно място, ако бях дете. Само тук ще разпия. И ние така непрекъснато се връщаме към детството с това изобилие от красиви продукти. Аз имам един въпрос към вас, който ние вече с Калян леко обсъдихме, но той не може да ми даде тези данни, които вие имате. Кажете ми, кои са онези продукти, които може би клиентите най-много търсят и какъв е профила на клиента, който при вас избира предимно продуктите на UR? Основно идват децата, те са изключително заинтригувани от това, което виждат, защото нещата са свързани с тяхното ежедневие, с техните игри, с техните интереси и като цяло пожелават тези продукти да бъдат закупени от техните родители. Добре, аз искам да ви благодаря. Каляне, какво ни предстои като следваща стъпка? Къде още можем да видим чисто физически продуктите на UR? Никола, ти знаеш, че ние от началото на годината отворихме собствен обект в Мол Сердика, така че предлагам да го посетим и него. Никола, добре дошъл и в нашия магазин. Харесва ли ти? Страхотен е. Много, наистина ми харесва. Много е зареден, шарен, пъстър. Има една усмихната дама, която ни посрещна. Здравейте! Това е колежката ни Алина, с която много се гордеем. Кажи ми, кое доведе като решение за отварянето на този магазин? Кое не ви стигаше в онлайн каналите, които ние толкова рекламираме? Онлайн, всички да са онлайн. Кое не ви стигаше в онлайн каналите, че решихте и физически магазин да направите? Никола, ти вече много добре знаеш по колко много канали ние продаваме. Винаги сме искали с моята съпруга да си имаме едно наше място, където да подарим стоката по начин, по който искаме, с плътност каквато искаме, в цветове, в които искаме. За съжаление, в веригите книжарници и в другите физически магазини, където продаваме, никога не можем да сме толкова взискателни по начина, по който нашата стока да бъде изложена. Там защо сте вероятно подвластни на техните правила. Разбира се, ние сме там един от многото доставчици. Тук сме само ние доставчик на нашия магазин, разбираемо. Как се стигна до това да отворим такъв магазин? Преди 2 години ни поканиха да участваме в едно изложение Back to School, което се проведе тук, в този център в Сердика. И тук връзката с клиентите много ни харесва, коментарите, които получихме, интеракцията, която направихме с клиентите на търговския център, много ни допадна. Поради тази причина, когато започнахме да търсиме собствен магазин, място за собствен магазин, точно тук в центъра имаше едно малко магазинче, което веднага взехме без да се замислиме. Ето и на магазинери. Супер, това е, звучи като добро решение, звучи като оправдано решение, защото вие наистина имате нужда от място като облик и като позиция, където да си наредите всичко както ви харесва, обаче ти пропускаш нещо, което не ми споделяш. Вие го ползвате и като снимачна площадка. Вие го ползвате и като място, от което да създавате
много сериозно съдържание за вашите канали. Така ли е? Така е, прав си. Защо го правим? Първо, защото всеки един бизнес се нуждае от комуникация. Второ, защото тук имаме изложени бестселърите от нашите продукти, това, което най-се търси, най-се продава, най-се харесва от децата. И разбира се, тук имаме и живите актьори. Тук идват децата, които със своите емоции ни провокират да създаваме съдържание с тях. Те, почти без покана, са нашите посланници. Те застават, за да казват какво чувстват, какво изпитват, като са в магазина. Разбира се, ние сме на тяхно разположение, на тяхна вълна сме, обръщаме им внимание и често, когато се тръгват, казват: мамо, това е любимия ми магазин вече, което е страхотна обратна връзка, разбира се. Аз не случайно отворих тази тема. Аз самия следвам вашите канали, фен съм. Не съм сигурен дали моите деца... Кога ти остава време? Цъкам, от време на време цъкам. Но всъщност аз също исках да подчертая колко е важно за всеки бизнес да си има свой собствен начин на комуникация. Да си има лице. Да си има лице и в социалните мрежи и да си има свой собствен начин за комуникация. Казваш бестселърите. Казвам бестселърите. Колко са тези бестселъри, които виждаме тук? От 8000-те скута, които имахме в склада като пример, тук горе-долу колко сте събрали? Не съм подготвен, Никола, да отговоря на този въпрос, защото ние се опитваме да превърнем този магазин, това място в мърч магазин, в фен мърч магазин. И ние свичваме с продукти в зависимост от сезонността. Ето, вече отминала Back to School кампанията, децата са тръгнали на училище, техните майки са им купили раници, било то за първи клас, било то за горни класове. Изчакваме още малко и ние ще свичнем, ще преберем раниците, ще оставим може би 10 на 15 дизайна и ще напълним магазина с мърч, който се продава през останалата част от годината. Поради тази причина, тази честа смяна на продукти ме затруднява да кажа колко точно в момента има. Да. Добре, от тази гледна точка има ли някаква сезонност във вашия бизнес, защото това не уточнихме, когато си говорихме малко по-рано в склада и в шоурума. Да. И колко сте подвластни на тези кампании? Кои са най-силните за вас кампании? Очевидно Back to School. Най-силните кампании са, както познава Back to School, която се случва тук в този физически магазин някъде август месец, началото до средата на септември, и онлайн от половин месец по-рано, т.е. от 15 юли до към началото на септември. Кои други кампании? И разбира се, както за всеки бизнес в България, Коледа, където ние продаваме основно мърч, като възможност за подаръци за децата. Пропусна черен петък. Не е ли толкова силен черен петък за вас или по-скоро? Черният петък никога не е бил период, в който ние влагаме много и имаме големи очаквания. Поради причината, че ние не правиме драстично големи намаления, ние такава политиката, ние се опитваме да запазваме цени поносими, приемливи за нашите клиенти през целия период от годината, и поради тази причина никога продажбите през черен петък не са били толкова важни за нас. Никога черен петък не е бил самоцел за нас. Не ползвате този обект като локация, от която да изпращате стоки? Точно така. Тук ползваме този обект единствено да продаваме на крайни клиенти, на физически лица. От тук не шипваме пратки, нямаме никаква подготовка, магазин е малък, нямаме складове, нямаме възможност да опаковаме тук пратки. Тук е място, от което нашите клиенти, разбирайки за нас, тези, които са в София или тези, които пътуват специално до София, идват за да си купят на живо или да направят своя избор на живо от предварително селектирани продукти или, както често се случва, емоционални покупки. Имате ли практика да могат хората да се вземат тук като пикап локейшън, от която разработваме тази функционалност. В момента не я поддържаме. Оказва се, че е доста търсена функционалност и с нашите партньори от Scenic разработваме такава функционалност за pickup.тук. Разказахме ли всичко за UR в нашия епизод днес? Със сигурност не сме, но най-значимото вече беше споделено. Преди да си тръгна, защото ме чака път към Русе, както знаеш, да те оставя да се занимаваш с продажбите, защото ние снимаме доста рано сутринта и сега хората ще почнат да идват и вероятно много покупки ще има, но имам един последен въпрос към тебе. Видяхме, че съседи са нашите приятели от Емак, които ние малко по-рано споменахме, като физическа локация, те също имат магазин. Мечтаеш ли един ден да имаш, да кажем, съседния или по-съседния, който да е с големината като на Емак, и да се разгърнеш тогава от малкото магазинче в един много профилен, голям, хубав магазин, в който UR да предлага вече всичките си артикули и да има, може би, демонстрационни зони или нещо друго?
Мечтите са нещо, с което живея, но времето ще покаже дали един по-голям обект от този би бил по-сполучлив, защото може би тук е нашия чар, че имаме магазинче с такава плътност. Обърни се и виж, почти не можеш да видиш гърба на стилажите, защото използваме ефективно всеки милиметър от това пространство, за да покажем по най-добрия начин стоката. Хората идват с удоволствие да пазаруват от нас, защото те намират един специфичен уют тук. Обслужването, което дава малкият семейен магазин, не може да бъде сравнено с обслужването в големите обекти. Често в малкия магазин е и собственика, често тук имаме възможност да сме много близо до клиентите и да им помагаме в избора и да си говорим за нещата от живота, най-вече за децата, нещо, което няма как да се случи в по-големите магазини. Тоест, отговорът ми е, че не знам дали тази концепция, която имаме в момента, няма да се размива в един по-голям обект. Времето ще покаже. Въпреки всичко, аз искам да ти пожелая да се разраснете, ако не в по-големи обекти, то в множество малки такива, и в другите търговски центрове. И отново да ме поканиш да снимаме и нашите зрители да станат свидетели на развитието на YOAir. Благодаря ти, че беше на нас. Благодаря ти за това пък, че ти беше на гости в канала. Успех и до скоро!